Има кражба на енергия. Ще ни е нужен екип на МВР. Разбити ключалки, Фото е изрязан. намирам се в село Селановци. Хиляди нагорели в водничите. Това кабелче не трябва да е тук. Създават предпоставки за злополуки. Казвам се Филип Йорданов, ръководя отдела за борба с кражбите на електрическа енергия в РМС Запад над 10 години. Всеки ден моите екипи се борят и се сблъскват с такъв тип потребители. Кражбата на електрическа енергия ощетява не само дружеството, но и коректните потребители. Екипите за борба с кражбите правят стотици проверки с преносни еталонни електромери, измерващи грешката при манипулация или промяна в схемата на свързване. Добър ден! Се казвам, работя в РМС Запад. Намирам се в село Селановци. Изчезнали са болтовете на таблото. Отдолу се виждат хиляди нагорели в водничите. Понеже слагат тънки жички, по земята е абсолютно пълно, нали? Ползва малки сечения. Това е таблото. Извършваме проверка. Аз ще отида на адреса да намеря някой, защото всяка една проверка, когато се извършва, се търси живущ на адреса. Колегата ще направи снимков материал на даденото табло. Извършваме проверка, разбито е таблото, сот е изрязан. Това кабелче не трябва да е тук. Добър ден, обажда се от РМС Запад. Обаждам се от село Селановци. Адрес таблото се намира на стълб. Ще ни е нужен екип на МВР на място. Има кражба на енергия. Разбрахте ви свържете с отдните приключения. В момента установихме, че има присъединен неправомерно проводник от живо от мостов кабел. По този начин се заобикаля електромера и цялата енергия, която минава и се консумира от дадения обект, не се измерва по това присъединение. Онова табло го е разбил. Това е другия личния адрес на всичкото го бодисва, защото като дойде колега, трябва задължително да отвори таблото, за да погледне дали реално е вързан или не. И изгорели проводници има по земята, стари кабели изгорели, нали, липсват болтовете, таблото е свободно, може да се отвори. Да, може да пипне и да пострада от ток. Сега ще подготвим да съставим констативен протокол за това нарушение. Проверката е приключена, премахнахме неправомерното присъединение, пломбирахме щита, пломба на отдела и с това нашата проверка приключи. Имаме желание и искаме и няма да спрем да искаме тези наказания да се увеличат, защото те ще бъдат от полза за цялото ни общество.